някой от скрип и ще те направя ротив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Верам 961 и това е Minecraft All Stars епизод 3. Ето го шпацията, шпация, идай тук, приятел. Идвам, oh shit! Ще репнат някакви неща, съм си внимавай. Не убиеш баста, бей! И да, той е специален гост в епизод 3, дами господа. И сега ще искам да обясня защо епизод 2 се прекъсна. Значи, трябваше да хода да ям, мамка му гладен съм. Имам пред в играта. Трябва, не моля ли да си ям това? Okay. Къде ли е жалката къща, бе? Е, само ще се напиши, нали знаеш какво трябва да направиш? Ще си направиш табелка. Да. Ема, трябва ми жалка къща. Ето вижте, епизод 1, парамо с парко и с някакво хуйче. Епизод 2 е Тейн 29. Ето, че героя ми е толкова гладен, че няма на къде. Веном екстрим, what the shit? Вика ли му Веном гладното? Нещо проблем против мен имаш, виж как съм гост. Аз съм екстремен, вика ми Джеф Харди. А, ето е къщата, Стил Спарко. Само ще трябва да е Стил Спарко, разбира се. Та той днес участва шпацата в моя епизод, защото е готин. Негър. Може ли да взема дърво за табелка? Чакай, чакай, сега ти дам тук. Трябва да ти дам разни глупости, бе, чай сега. Значи, трябва да ти дам кирка и брат, вземи си ги точно при чест. И вътре в чест има някакви айтеми, пича ги преди това ги оставя. Така че тук в то чест е за гости, така че каквото вземеш тук го оставаш после преди да свърши епизод. Това тук ми е легалчето. Много готино. Ще правя табелка for да. Трябваше да ходя да ям по време на епизод и го спрех. И после втора част започнахме да снимаме, обаче какво се прави, без искам и стрих второ от клипче и така. Къде е миничката, да почнем да копам като него? Е, тук, оня пиш, даже е служил стълбички, е, бати яко, е, ба, му правим. И ще просто ще пасят как се разбираме, ние се познаваме, нали знаеш колко време? От 10 години. Е, чак по 10, не. Но от... Бати сигнала вада. Но от 10 месеца, от 10 месеца някъде горе долу. Та профилът на шпаци ти... ще бъде в описанието. Ти това бенчмайнинг е... ли се правил? What the shit? Не точно, просто търсих кол и така стана. Та... аз чакам да стане ден. Да, може би тук ще позирам докато стане ден, защото не искам да става клипа много голям. Твоите гости не биха се сетили за две печки. За една ден, няма за две. Ще тук ще направя място за печките. Между другото шпацата на Мей Айрон, дами господа, почнах да снимам преди 2 секунди до Айрона. Ще го доставим да се спече. Аз ще вземе тук стъпо. Час правя, имам за още една печка. Добре. Че ще сложа малко Айрон. Такова да е кол, ще сложа едно. Едно ли? Не, мързи ме своем кол. Уф, я вънка как е. Още е много голема... Още бачи жалкото. Тъмница на то. Напри си меч, ако искаш и да ги репваме тия. Влизай. А, меч ли? Ако искаш напри да ги направим на суши. Ма, трябва... Аз не обичам да се глиз. Трябва табелка си направиш, ако си напишеш жалки никнем. Тук, да сетих се. Не има си казвам как се прави табелка, леле. Та в епизод 4 не знам кой ще участва, ще видим. Много хора са записали вече, няма място, както казах, но като, нали, като постепенно свършат хора, като участва в епизодите ми, аз ги стрилам от списъка и от това време се освобождава по едно място винаги. Ако имаш кокали, дай да посадим саплингите. Абе, честно казано, не имам никакви кокали, бе. Да, толкова зомбита и един скелет да не намериш. Ще се направи един айрон меч, защото съм... Ето има в честа там, аз съм оставил за гостите, ако не виждаш. ОМГ, тенкс. За гостите има айрон сет, всичко. Оставам да се пече ОМГ, двете айрон естествено. Та в четвъртия епизод ще видим кой ще участва, не съм сигурен. Дали ще бъде някой от Бейкрич, дали ще бъде някой пич, който ще искам да му помогна да вземе повече гледания. Ще видим. Няма да спъвам. И аз от сега казвам, не го правя за гледания, правя го за кеф. Да бе, Цивири ми вика, тук Хими Саша му помагаш да прави гледания, на мен не помагаш, на мен никой не ме гледа. Не, ще го... Ето ги, е готви са за кокали. Ама аз се бях навил с Хими да правя епизод, обаче той сега играе на WoW. Не League of Legends, ами на World of Warcraft. Ей, скелет, верно. И тъмън става да е некстра. Бързо идва тук ма насраха. Той епизод с тебе май ще бъде така дългичък, така ми се струва. О, два кокала, три, имам четири. Първо, първо ли съм пуснал? What the fuck? О, мага, помагай бързо!
Да пуми красно не мамка! Мамка му. Кво беше това? Крипър. Ще ти взема айтемите, ще ги върна. Имах бон милд. Че ти взема и експито. И експито ми взима. Нали аз съм този цялото, като трябва да взима. Хапет дедеста. Ей, табелка имах, върни ми. Чакай, сега ще сложа всичките неща в твоя чест. Той епизод шпаците мога да е доста дълъг и да се конвертира. Цяла нощ на шпаците, ти си виновен. Значи това е твое. Това е твое. И ето един саплинг бонус. Имам бон мил, бе, момче. Абе, са... Ела да посадим да... Омака крипър над къщата! Jesus Christ! Motherfuck! Добре, да рискуваме ли? Еми, дай! Малко критикал, дай! Как се удря критикал? Аз никога не съм удря, верно. Еми, много брутан. Е, аз ще го ударя това път за... Внимай само. А те. Последния път, когато удари Крипър, беше в мултиплеер на Skylands. И не знаеш какво стана? Бум на целия гравел и паднахме, всички умряхме. Ама аз съм фен на гравел. Виждам. Е, сега славам табелката и лада снимаш табелка. А, славай си табелката. Сега сме направили 3 епизод, това е третия епизод, който сигурно ще бъде дълъг, както казах. Аз пак се дай бон мило да го пуснем, а? Какво ще кажеш? Къде е бон мила? Не ли в тебе, бе? Не. А защо си мислиш, че имаш бомби в тебе, а не съм взял бомби в мен? Нямам... Абе, виждай, не съм ти го оставил защото... в честа, бе, сигурно там. Ти му помогаш да събере малко дърво. А, what the fuck, как това е застанал? Фейл? Та къща на май... Oh my god, не мога да намеря дупката. What the fuck? Къде е дупката, бе? Хадя и дупката, бе, ти като пораснеш, това ли ще питаш? Каменни неща! Това ли ще питаш жените, къде е дупката? Ома гъхе! Къде е бон мил, бе? Стига, бе. Нещо ми няма бон мил, значи някой грана бон мил. Имах 12 бон мил. Иначе нямаме вече бон мил и сме жалки, така че събери дърво. Еми, секунда. Верно, трябваше да имаме бон мил. Еми, ето, взел съм и Iron Bradвата случайно. Да, верно. Ела при мен и ще идам. Идвам да си оставя нещата. Каменни неща. Ето сега хората видяха, що застава едно купче над дървото, защото иначе това нямаше мога се... Заебете няма. Е, ти... Аз стои... Аз го знам от едно и точка. Къде се... Къде се, ами бе, ари бе. Къде се? Еме бе, господин Шпацков. Тука няма ни животни, бе. Е, няма бе, само Батиста го има, той е животното. Аз ще чета по 5 минута. И пишете коментари, ако искате да правя геймплей епизоди на English. Motherfucker. From the West Side. Кво стана с този епизод, дето аз дойдох? Кой епизод е? Нали го снимахте с Парко химето и... Не, той Спарко не го е качил още, той Спарко. Той го снима, не аз. Не влизам и аз за... Сега няма да спълваш какво става в епизода, ама беше много смешно. Ма аз влязах накрая и не разбрах за коста дума. Само, нали само шпацата се ядва в разговора и вика, е хора, какво правите? И ние само викаме, this is space, he is our friend, некво такова. И нали само викаме, ай шпаци, а махи се от разговора, е! И само, translated in English, that means, space, we are recording video, please get the fuck out of here. Ах, Петро! И нещо такова беше. Сега ще направя на Олег Лой за госта за всеки случай, че все пак и гостовете трябва да спрят. А, чувам бърце. Да, това е от моя майка. Каменни бърце. И между другото пишете в коментарите, дали искате да гледате повече Bay Creatures като гости или повече случайни хора. Защото да знам... Но ми казвам, случайните хора са много притеснени. Не, случайните хора, верно, аз сега като го със шпасата съм в епизод, някакси... О, Redstone Age! Мисля, той си ме знае и... Си знае... И се псуваме. И се псуваме, да. когато игра с някой гост, така и... Той пише притесне, защото, нали, преди това аз му звъна буквално 2 минути преди да започнем епизод. Само казвам, здравей, пич, как се казваш, къде си, ала, бала. И почваме снимане.
А пък не. И между другото, чекнете канала на Пича Kill for Fun. Има интервю с мен. Може да ви бъде интересно да го изгледате. Слушай, аз съм бати пичове, намерях въглища, редстон. Аз убих 10 000 прасета такова, че... Прасета? Охо, знаеш за кой става просто, който тук си е бал майката от прасета. Еми, дай, че и моята майка ще се най-би скоро. И между другото, само ви спомна, това няма да е клип номер 200, защото аз съм пич. Или да бъде... Егоистър. И да бъде клип... Или да бъде клип 200. Не знам, ще видим. Ще го качим този... Вече 4 бучета ги няма. Ще гледам да го кача този клип след клип 200. Клип 200 гледам, ще викам да... 2-3 часа. Клип 200 какъв ще е? Еми, няколко часа геймплей на Майнкрафт. А, 2-часове геймплей. И то заради меня пак. Или това може да бъде 2-часов геймплей. Гениално, шпация! Мерси за идеята. Това ще бъде епизод 3. Ама спомни си, че заради мене станах 800 потребителя. Смисъл? Ма аз гледам... Я ме дай пържола. Ела да изпечеме пържолите, бе, ми се при нагоди. Ма защото, нали, там имаше 799 човека и аз закъм да вляза ли ти, да влиза и станах 800. Ей, ти си вече легенда. Да ти викаме шпацата и 800. Да си... Ти участваш в филма 800, нали? Да. Ей, как знам? Ей, сега идвам една секунда. Абе, кол, нема ли да слагаме тук, what the shit? И шпац ще го видя. Аз имам 14 колоето, че... Ами сега там да заговорил, че бързо, че взям една пържола да изям. Една пържола малко... О, баго, майка, ти се скъсваш тук, а ти изверда. Шпацата изверда, дами господа, викате му шпацата изверда. Окей, отрови се с това, но поне ще им помогне малко. Rotten Flesh! Окей, това ще бъде дълъг епизод, точно за респацията, специален клип номер 200. Радвам се за всички, които гледат моите клипове, че ги следят, както клип номер 100, разбира се. Да, благодаря, че гледат клиповете ми... За това не знам, не очаквах, че бъде клип номер 200. Дори нямах идея, че съм направил да се идея клипа, преди малко разбрах. И това не е честно. Това не е никак честно, о май гаш, пацан. Къде от пържолата, е? Ходи, вътре в това са, ходи събири дърво между другото. Еми, то вече мой да е нощ. Не е нож, е малко дело, е, сега ще направя кревърчета. Къде да оставям това с пържолите? Трябва да направим един чест за пържолите. Мочес ги оставя нещата за ядане и така. Че тук имаме 32 дърво, охо. Ходи да събираш дърва. Е, ресто. Чули бе, хайде да събереш дърва, шпац. Отивам. През нощта трябва малко с зомбита да се покечим. WrestleMania! Така, интересен въпрос, който винаги са ми задавали, пак ще го направя. Как се прави легло? Ето го. Уникално дърво, дами господа. Аз се го спомням, гледахте в един от епизодите на оцеляването. Тогава, леле... Много стари, много преди стари епизоди. Преди, почеш да псуваш, ето как са прави лего. Ето как се прави сигурно лего, дори нях хубаво тогава. И трябваше да импровизирам. Само между другото имам и дека ще го направя това, значи... Ето така ще направя. Сървъра ми баги for the win. Еми това е, защото съм много готин. Или аз, защото съм в интернет. Ево ти прави. Качвам един клип, 3% още ми прави. И да, посетете профила, посетете профил на шпацата, той каже много готини клипове. И така. О, имам един 16 минут. Сега вече няма ни влизат в прикритието. В това да е в... Абе, шелта. Абе, го поставят сама направи, не струва. Е, чакай, да ни хабим дърво. Е, така, а? Как бе? Mm-hmm. Абе, брато, чакай, аз стегнем, дърво ще ползваме, бе. OG. Абе, аз ползвам дърво, бе, аз стегнем, май го толкова стон, бе. Кой по... Кой... значи, първо, че не е модерно, брато, се ползва ковълстон. И виж тук на ъгъл ще те спестявам дървото, като някакъв пич. Come on. Стегни се малко. Толкова епизода ще са, я да видим. Еми, това е третия епизод и ще бъде специално дълъг. Няма да е 2 часа чак, да, ама... Ако някой ми свърши паметта, ще паузирам да видя колко на такова. 15 епизод. Имам 16 лут. Откъде разбраш са 15 епизод? Еми, пребрух пясъка. О, ес, брато, ами замислил си, че примерно мога да направя още повече пясък.
Нищо се убим, тогава пак ще броим. Хой напри врата. Оф, да ви да харе тъпия ми клип, няма ли да се качи вече, бе. Добре, хой напри врата сега, молите се. Хода да направя, ще взема да направя. Абе, ти знаеш, че в момента участваш в нещо много важно. Един клип, който е толкова важен. Това е клип номер 200, Venom 9 часа 1, ала ба, ала. 200? Еми, номер 200 е това клип. Спомням се в номер 100 дети грамата и почваш началото, аз съм за тебе. Бях голям мудак тогава. Виж, трябваше Спарко да участва в номер 200. Виж, че съм ти избрал тебе, значи имам причина да съм ти избрал тебе. Не защото Спарковец съм снимал епизод 1 и защото Хими го няма, ами защото просто ти си наследникът на псовнярите. Ай, гледахме Скрим филма, да. О, уникален, ние си имаме кино вечер. Мистер Желе, между друг, трябва да качи Скрим. Мога гледате Скрим в Бе Кришер Стиви скоро. И ние... С нашите коментари. С нашите коментари, ние го гледаме и... Ем слушайте филм, ем ние какво говорим. О, яко стана. Обаче, замислил си, че примерно трябва да сложим тук, е така. Его е. А, не. Това е бати, това е най-великата идея в Майнкрафт. И тук сега аз винаги се правя така пред къщата. Оф, ще бъде още 2%, 2% от. Става нож, дами и дришня. Дами и дришня. Как му за кокали ще ходим? Екстра... Ама, какво ще кажеш да намерим да работи малко пещера? И много благодаря на Край Сейлс или там както си изговаря никнейма му на пича, дето ми помагаше. Чекай. То не нещо си там. Само аз си чух тук някъде зомби, бе. Моя, аз си усилях Майнкрафта на макс. Ама сега го намалих на макс. Тук има някъде зомби. Тук виж, аз дето съм разкопал на всякъде коста. Пробай малко бренч майнинг, бе, шпаси. Ами аз до всяко мисля, че правя. Чувам зомби, обаче не знам точно къде. Намерях 30 редстоунато бренч майнинг. Някъде и под мене би трябвало да бъде, чакай. Да, добре, трябва клипът ми да се качи, че да спре да ми лаги като едно. Спокойно не стига спри реклама, аз сега си правя тук реклама, ти вече прекаляваш, ей! Взема ти цензурирам думите. Не, шугам се. И гледайте профил на шпат, с това най-яки профил, не, но... Има... Не, с най-яката снимка на някакъв клон. Но имаш яки клипове, това е... лъжа. Само те са HD естествено. Да, верно, трябва да правиш клипове HD, да върто е. Ама моя комкът е слаб, какво да правя? Писи нове... Айде да ви обясни. Нали ни спонсорират вафлички хумор, как не можеш да купиш нов? И... Аре ни ка... О, мъгъ, намерих лава, ела, ела. Че? Точно? Абе, брато, чувам зомбите тука, е. А ти ми говори за лава, аз чувам... То, виж ги лавата точно. Знаеш, чуваш зомбите, нали, от моя Майнкрафт, е. Нали ти казах, си чуваш това, е, аз чувам, е. Йо, док, разбраш, харесваш това, да чуваш това, което другите чуват. Затова сложихме чувател в твоя чувател, за да можеш да чуеш, каквото другите чуват, е. Имаме достатъчно кола вече. В този епизод аз най-много неща направих, е, гати. Да, е, не забравя, че участваш в нещо важно, така че трябва да си... Да, бе, да. Официален... Гали ще участваш в моя 100-ти епизод. Клип. Еми... Не? Гад го направя, сигурно. Еми, сигурно. Не съм се замислил, но... Май е така. Представи си. А, чувам ги тия зомбита. И ако ги... Майка ви дева. И ако ги фана... Знаеш какво ще направя? Тук прейдем бринч майнинг настрани. Тук е в 3 вече ми е много странно, че не виждам зомбите. Ай, това F3 работеше само за мега слабите компове, брато. Не за мега слабите компове, обаче тия турендват по-бавно от това. Абе, ти всички дали пържори ги изяде, бе? Не. О, ето ги зомбитата! Намери зомбита! Зомбита! О, зомби! Къде ги видя? Еми аз съм пичи ги... О, мъга идва! Скелети! Идвам, вземи ми айтемите, бързо. Запушай ги, запушай. О, мъга, какво прави този скелет тук, бе? Вземи ми айтемите, бе. О, о, колко слабо. Как се извика като някакъв мега лудия пич. О, мъга 1%, таре. И не мога да взема колко. Не ме стреляй. Какво имаш той инвентар, бе? Какво?
Запълниме всичко. Даже някои неща не можах да ги взема. Мани ги гадните неща. Ще махна едната лилия да се взема кок. Чакай, идвам. Идвам. Бле, не трябваше да отваряш това, нали знаеш? Примерно. Аре, имаме кок, али? Представи си... Yes. Аре, дай ми се чакай. Остави само кирките и глупости там, дете нас десет. Тук е да го разширим малко, да се ги раздалим. Аре, да. Значи... Всичко ми даде, само остави това. Само си остави твоите там... Абе си ти с какво си оставиш на тебе? Кокали ти аз ги събрах, да ти е наясно. Остави си твоите кокали там. Е, имаш пажина, можеш да направиш вълна, ако имаш още една. Да, аз знам, че мога направя вълна, е Шерлок. Да ми казвам за някой, те могат да не знаят, Шерлок. Ето, аз този епизод направо откривам всичко. Ти се ради, че съм решил да снимам голям епизод и да снимам епизод номер някой си и да бъде с това моят 100-тен клип, шпаце. Така че трябва да се гордееш с това, че съм ти избрал теб да участваш в 100-тен клип. Ти трябва да се гордееш, че ти намерях зомбите. А ти трябва да се гордееш, че ще прибия, ако още веднъж ме убият и да ми върнеш меча, примерно. Абе какъв меч? Ама камен ли е? Дървения. Не е дървен, ама... Верно ли е дървено? Да. Значи не ми го дай, подарявам ти го, защото си прич голям пич. Аз пък имам айрон. Ето пак намерях 5 айрон, като мигър. Една пържова, йес! Пърши използвам пържовата. Сега ще покажа как се прави меч. Ба, никой не знае. Еми, имам пичовете, не знам. Добре, продължаваме, дай да ги... Айде отиваме да събием с зомбите. Да, ги рейтнем тук, знаеш как ме дразна, че тук дънка маклад сам аз. Просто не бях подготвен. Къде беше това бренч майнинг, че се... Не бях подготвен. И лавата е там, ако не се забелязва. Не бях подготвен. Аз ще мина от горната страна, чакай. Ей тук. Ти си шпацка. Мисълта ни възможна. Точно под мене са! Чакате! Там, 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 там! Гръмни, нещастник! Нещастник! Аз тук се правя на чанко от вам дам. Нали знаеш, че не си, но се радвам, че се опитваш. О, манафак! О, аз го гръмнах! И да, ама на мене ми зе демич, не на тебе. На мене ми зе демидж. What the shit? О, скелети зомбита, for the win. Ще се тук да се качим нагоре. Аз, ей, злато, yes! О, my god. Зомби е веном, за тебе зомби. Знам, без покове. Не, ще бъдам се, не знах. Ама, ако имаш такава, абе, имаш такава кирка, я изкупи, и злато това. Ще я кажеш диамант. За чесовник. Не, просто си имаме така, колкото за... За бог да прости. За бог да прости. Един път така на даска, един поп минала. И там един от нашия клас му вика, за бог да прости, оня попа вика, ей, букук. Ти на чивка ще е, вика, не стига, че си долен пък и си грозен. Верно ли, това поп ли го казва, бе, сериозно? Скелет, да, омага скелет, аше. Не, вижте до къде стига. Това е поп, знаете какви извратени. Вижте, за какво става въпрос, да ми вижте, поповете... Няма коментирам. Преценете дали това е смешно или е трагично. Това ако е наистина, така как ти го разправиш, просто... А през сега да намериме дънжен. Това ще бъде, ако беше дънжен хънт, ще бъде на успешния ми епизод. Е, що тази случая? О, мъгър! Фърдълни! Бам, бам! Дали има пъва пъле? Пъва пъле! Шегувам се, бе! Тя е толкова против. Аре, гърми, бе! Къде ти иде това? Убих ли го? Убих го, бе. Ама да осветяваш, не само, примерно. О, шет, виж тук, аз нямам торч.
На някой ще кажеш, това ние сме го издълбали, това е глобална конспирация. Чек малко. Я походи на там, аз тук ще видя дали има нещо. Отгоре има някаква пещера, тук надолу има нещо. Ще спра водата. Да отивам надолу. Има да бъгнат от зомби. Ево му правим на зомбито. Трябва да си бъгнат за зомби. Ой, слайм! Един от начините да си готин в тази игра е да си бъгнат. Абе, Веном има слайм, бе. Ела го за снимка. Верно ли? Ма Веном има слайм. Къде отиш, бе? Еми тук се разхождам в кръг, като бати пише. Къде му оставя, бе? Чакай, бе, чакай, отивам надолу, дали тук има диаманти, бе. Нещо, о, макай. Пребих. Аз какво да правя, нямам пържол. Ще трябва да мрем. Нещо тръгна да гърми около мен, ела, нищо. Абе, ще няма мрежа, ти си печен, ела, ела, при мен. Слайм, омага, слайм, крипър и зомби. При мен ли си? Ко? При мен ли си някъде, ела, бе, къде си? Къде си? Бам! Долу, долу, при лавата ли си, къде си, ела? Това лава, бе. О, ние минахме на другата страна, верно. Нещо тук някъде трябва да си. Аз съм на и хубавото място, дето викаш, че ще кажа, че ние сме го направили. Аз съм там, дето крипър ме разглоби. Вземи айтеми. Веном. О, видях де те загруби. Омагае! Колко айтеми имаш ти, бе? А, бро, то вече умирам за трети път в тия епизоди, бе. Ако не и за четвърти вече. Какво става с мене, бе? Еми... В другите епизоди никой е добре, умрях веднъж, обаче не ме убиха такива. Ни откъде си дойдох? Другите епизоди не умирам тук, какво става? Бати... Май на хард... Не на хардкора, ами... На хард съм го пуснал, бе. Пати... Изворцкото, брато. А, сяде, ни откъде дойдохме? А, ето видях, супер. Добре, остигайте ми те в чест, аз... Мисля да разширя малко къщата са в този епизод. Вече имаме къща, имаме всичко, ала, ала. Между че, ще паузирам, за да видя колко свободна памет имам на компа. Само да отира в къщата за всеки случай. Ето, тук съм на партера, как се казва. Трябва ми пържо ли, имаш ли нещо от този сорт? Еми, там ето умрех. Трябва зомби да знаеш. Добре, продължаваме след секунда, дай господа. Ай, лай, ти къде си аз да ти метна работите? Идам. Между другото продължаваме, имам много свободна памет, много малко... А, такова, добре, взе... О, имам и бажина за легло, сигурно. Не бе, аз съм на привърчето е легло, аз за какво си ми плачах? А, да. Ай, всичкото дърво, че ми трябва. Ще взема половината торчове, че и на мен ми трябва. Добре. Ето ти да се охраниш малко. Има и черна вълна, где ще остая тука? Добре, значи сега тука, че са имаме Iron Ore, обаче, абе, кол имаме ли нещо, а? Еми, и сигурно имаме в тая печка. Сложи Iron и тия глупости тука да се пекат, че ще ни трябват. Еми, добре, ама на мене ми трябва Iron за кирка. Ами... Ще изчакам да се стече. Напреси стон кирка, бе, тая Iron се пази. Но ако ми трябва злато тъпоти. Еми ще си пазиш Iron Kirk-та, ти вече струши ли? Да. Идиот. Добре, че има проторчета. Ето, аре, 3 Iron вече имам. Добре, знам, че Алекс от моя квартал ще ми каже много тъп начин за изкачване нагоре, знам. То ли е, а той е прото ли е? Еме той не е прото, е прото един... Ама дето цикахме и Warcraft. Дето има готин дизайн, е... Дето прави готини... Дето снимахме и Fast Build. Да, дето прави готини дизайн за къщи и такива глупости в Minecraft. Да. А, идвай. Знам, че той ще ми каже, че това е много тъп начин да построя къща, обаче съжалявам, брато, не съм добър в измисленето на оригинални неща в Minecraft. Просто мога да строя и това е, колкото да има нещо там. Я да видя какво става в Minecraft BG. А, верно, виж, мога да има някакъв кретен, дето пак да пита откъде да си изтегли Minecraft. Е, моля ва, не качвайте клипо, дето не са свързани с Minecraft. Защото... Какво е, знаете за какво става въпрос? Работа ми отварят. Не само на тебе, на мен ми отварят работа. Ето е пак вторият етаж.
Спомням си един път в това сервер някаква къща ми прахти. Дед с Real Mix и Тос. И? Кой беше? Абе, нищо. Алекс, и? Той ли? Аз ще потърса нещо какво, като пърсет. О, Крипър! Аре, разкажи на хората, обичат история, аре, разказвай. Разказвай, нищо. А, разказвай. Ама аз не се сещам какво точно стана, но знам, че направихме една къща и там до ние едно дърво. Аз направих там къща на дърво и с парко влияй да живее в къщата на дърво. Йоко. И с парко се казва Петко наистина. Абе, не лъжи хората. А тук трябва да... Как ми се спалва животното ми чудно на мен? Има, бе, има, обаче по-на там, дето има повече грас, те не се спамват толкова върху пясък. А, тук сякаш няма грас. И виж колко грас има, виж колко пустиня има, представи си. Добре, тук сякаш до къщата няма грас, така ли? Ми... Саре да се придържаме към сценария. Шугам се, няма сценария. Дед го няма, бе. Дед го няма, бе, да. Отях на майна планина. И стига с някакви пичове, дето нямат клипове да ме питат дали мое. Не може, не мога част. Е. Но ме да разбере, нали това е целта, това е целта тук, да помагам на хората да имат повече гледания. Е като нямате клипове, какво да ви помагам да ви гледат? Не? И аз бъде да почвам епизоди на Dungeon Hunt и ако някой гледа клипа Venom, кажи какво ми казваш. Еми давай, аз позволявам на шпаса да си прави Dungeon Hunt, Stonehenge Hunt, Stronghold Hunt, Коштей Slime Hunt, Коштей Cactus Hunt, да прави сами едно. Е, сега идвам секунда. Така че ако някой напише, че копира от мене, значи е жалко. Ай, той ще пат се трябваше остави дървото, бе. О, кай! I'm not sexy and I know it. И между другото, посетете Бога ми, със пъсите го гнева да кажа нещо. Не е за него, спокойно. И чувам се. Няма значение. Искам да кажа такова, че Бога ми е много готин и мога го посетите. Имам Бог. Посетете го, регистрирайте се, ако можете, защото аз не знам как се регистрира, честно казвам. И пускам там новини, после полезни сайтове за Minecraft, всякакви интересни неща пускам, така че даже по-интересно от Facebook страницата ми, защото там има, разбира се, ограничение, кога постиш нещо във Facebook, не можеш да го постиш как си искаш. Той Facebook, като постиш един линк, топа Facebook, пуска тънбелове, глупости, въобще... С толкова излишни глупости, че няма накъде. Тук имаме една дупка да ми, господа. Сега ще закрием. Аре, шпацата няма ли да идва да ми даде дърво? О, гай! Този клип ще бъде дългичък между другото. Няма да е 2 часа, обаче обещавам, че ще направя 2 часа клип. То не знам колко ще честно казвам, но оня, дето съм го обещал, че ще бъде 2 часа, ще си бъде 2 часа. Та, какво ще да става? Не знам на коя игра ще бъде, а на Майнкрафт. Да, верно, аз обещах на Майнкрафт. Ще бъде на Майнкрафт, добре, що съм обещал. Така че, очаквайте го него. Това няма да е 2 часа сигурно, но... Абе ще бъде готино, сигурен съм. Независимо дали ще е 2 часа, 1 час или там колко часа ще бъде. Но няма значение. Това не знам колко време ще бъде. Няма значение, забравете. Ето го шпацията на това. Тук съм. Ай, това шпацията се намесва епично, леко екото си чува, може би. Ти. Да. Сега? Не, добре, екстра. Уви, каква е тази къща, бе? Абе, тук нали малко етажи да направим къщата, баба. Ей, виж, ем Спарко стайл, ем мой си стайл, деци. Да, знам, че е импровизиран прозорец, спокойно. Ама колко, нали, те важното е да има прозорец да се вижда нещо. И ако не знае какво е импровизиран... Ай, така ще го направя прозорец, ето. Ти нали имаше дърво в тебе, бе? Имам 52. Лут или луден планк? Уууу, Демплакс. Ами... Значи не ми трябва.
Или както някои викат дъски. Дъски да мало да я дак го я. Нали знаеш кой да го я? Дагерон да го я. Дагерон. Това от Power Rangers Mystic Force. Абе, аз като, да, като малко като гледах само, не той се трансформира в Power Rangers и я бе, Дагерон да го я. Омага, трябва ми месо. Вредно, знаеш ли какво ще направя? Не де. Ще направя една кула пред къщата и ще се самоубия. Ей, между другото, верно, направи някаква кула, брат, то да мога хората да знаят къде се намират. Ей, сега иди. Не да питат къде си ти, къде съм аз. То ще пасташ кой е СРС. Копирайт от мене. Айрон, имаме. Между другото, само ви кажа нещо. Един съвет, когато снимате клип. Моля ви, когато снимате клип, не шепнете пред микрофона, защото е малко дразнещо, разбирате ли? Просто е така, като се върте микрофона в къса, е за ще почнете да шепнете. И здравейте всички, като ви е бог 7. Аз съм шепнещия бич. Разбирате, просто не е готино. Със едно някой ви бърка в ушите и някакво мега чувъркащо и гадно. Така че моля ви, когато снимате клип, или не го снимете много рано да събуждате вашите, когато... Абе, въобще не шепнете, как обясна. Просто си правите си клип, кога си можете да си правите клип, а не да шепнете. Това е много тъпо според мен, адски тъпо. Некой път тук е стигнал до Bedrock, това пича от миналия епизод май. Да, това е. И сега ще правим кулата. Него ще пас, тук ще пас, се кажем на хората, че не е хубаво да се шепне, кога снимаш клип. Да. Това е много тъпо. Според мен. Сякаш няма да те чуят. Сякаш, аз съм пича, дето шепна. Просто, значи отречете си микрофон и горе си спокойно. Не. Моля ви, извикайте 911. Кулата ще направя върху къщата, да знаеш, че ще са. Има убийц в къщата ми. Побързайте, моля ви. Извикайте, просто... Ме е готино така. Имаме ли кофа да направим една вода, че да скочи, че вънка има много зомбита, има страх да сля от кулата? Какво да не е вечер, бе? Да. Ела, ама виж как съм се киширал горе. Кофа няма, обаче също ти направя кофа. И трябва да вземеш вода и да я песниш, че да не се пребия като негър. Е, това тук мислята невъзможна или мислята пара невъзможна, бе? Ако ме видиш, где съм, кво ще помисля? Кво ли ще помислят зрителите? Ей, от мислята невъзможно ми пича да тръгна... Стили се да скажа от това. Да, бе, ама четворката. Да, е в четворката на вес. Той е много брутален филм. Много як филм е номера, да трябва да го гледате задължително. Само в кината от Александър Филмс. Аре, виж къде съм, че... Борзо, пичай за живота си! Борзо! Вей, скелет и два скелет, ще го замера с блокч. Пат, омага. Че сега, сега ще му отворя. О, тук е неща тук. Убих го. Къде си? Ай, писни водата, глуми и тук. Къде да ти е песна водата, бе, мамо дева? Върху къщата е тук. Е, как върху къщата, бе, я стегни, бе. Ние, бе, после ще я вземи с кофата. Аз как ще се кача там, бе, у мен? Аз ще се кача сам, бе. Аз как се кача до къщата? Време има една идея. Я правя... За тебе! О, шит! Мате, това някакво шега ли, обясни ми, бе. Ще рискувам, ще... Само в този епизод умирам... Мога, аз останах жив, what the shit. И умрях. И трябваше да умър заради тебе, за да може... После ти да останеш жив, така ли, бе? Да, умрях. О, умря. А, така ли, добре, ще видиш. А, отиди зад къщата, са твоето пред къщата, не са мен. Ама, некъде къщата е разбита, примерно. Бат, то кой е направил тоя каприл къщата на битак? Бе, бързо убирай са махай, бързо. Вземи, бягай. Ей, не можа га... Това е някаква шегаля, бе. А трябва да бъде шегичкия, бе. О, кай! Аз се прибирам, почвам да зидя по стените. Аре, зиди, бе, мамо, дел, бе. Зиди, бе. Събрали всички айтеми? Не. Ама, ресаври ги.
Е, това е най-тъпото, кога играеш на хард, че кога играеш мултиплеер и те спама вечерта, рейпват те. И трябва да. Ама да легнем да спим, ако ще кажеш. И трябва шиваната къща да бъде шивана до спална, за да може шивания спал да бъде точно шиваната къща, за да може шивания крипър да гръмне точно до мене. А, готов за зазида го. Е, ти не можа ли да зазираш нещо друго, умен? При тя обстоятелства. При тя обстоятелства. Виж ти ни обстоятелства, аз си казвам. Аре, крипър, майко! Не ми каза, че идва крипър към мен, моля се. Да, имат паяци, самолечета, въртолечета! Бей, от коя неща с ник? Що лехваш? Влизам в сървъра. Снимаш ли? Не, не снимам сигурно, много ясно, че снимам. И ме спавна в хора. Еми, то пък нали има лайк. Ти си нещастник, е, заради теб умряга, е. Ти си виновен, е. Хората, какво си помисля, че съм слаб ли, е, аз съм слаб, е. Ебе, то ме снима даже, е, не ме снима, е, камерджия, така, е. Иване! Асене, върни малко. Бързо, Асене, върни! Така и така ще пребва крипъра, той е много по-тъпи от мен. Ева, гледай. Викате му крипърата пак. Долу на 23-40. Аре, бързо, бе, влезе в шибаната къща, бе! Аз си правя така... А взели шибаните айтеми, а? Ко? Взели шибаните айтеми? Еми, като ги имам няй... О, мага, зомби изли... Бързо. Качих се бързо. Качих се, влезнах вътре. Бързо, аре, иди да спим, аре, бързо, мамо, дела, бе. О, мага, да. Аре, бързо, бързо, там, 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 тарарам, тш, тш, Дара. Дара. Там, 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 там. Шпаци оригинални стълби. Там. О, крипър! Там, там, паяк, разбира се! О, убира майта ми по земята така. Бързо, бързо, убири всичко. Това е по-екстремно и от. А, крипър! Не шоуто на нет, чакай, чакай. Е, направо го рейпнахме това, е така се прави комбина. Само че... Има кишта по-малко така, не мяза. Е, мога да зазидаме примерно с нещо яко. Ема, е, за сега остави ти, ти по-ще държи. Абе, дай сега ще зазидаме, бе, дай зазидаме с такова. Къде е кофата, бе? В тебе кофа има ли, бе? Да. Е, при... О, бър! Бър, това е така шегария, бе! Това е какво ще галя, кажи ми, бе. Кой те уби, бе? Отида да се взема айтемите, един тъп крипър, който разбира се не умира през деня, гръмна. Като химията го аз. Поне речи, които... Добре, поне се сдържам, вече съм на малко по-силни лекарства. Нека просто се сръвам. Мислим, че нищо не се е случило и че тези пет умирания са били просто злополука, не съм умирал аз, разбира се, няма паяк отгоре на тавана на къщата, който няма да слезе и да ни рейпне. Аз тя правя зидарството, внимай, нищо да не ме изненада. Разбира се, няма нищо да изненада, аз съм оптимист, дами господа, и ще си изпия хапчето. Добре. Тук трябва да го направим мисия моят дом. Спокоен съм. Мисият моят дом номер 10. Може да ми върнеш айтемите, господин Шпация Шпацков. Чакай да посадим дървета, без че имам 7 кокала тук. 7. А може си направим градинка, примерно, какво ще кажеш, а? От какво? Ми от лайна. О, виждам още кокали тук. О, един меч намерих във водата. Взимай всичко и ми го давай, ей. Защото епизод ще бъде... Тук правя епизода ще бъде по-брутален и от... Мисията невъзможна. Да. Трябва да направиш интро как... Как и цял сме там горе и трябва да скоча. Да, е само някакво трански екшени герои и сгуба. Ето най-оригинал генгст...
Оригинал генгстърското нещо, дето съм правил бам! Трябва Самуел Джаксън да участва в тези епизоди, ще стане много яко. А, вижда, а, какво ще кажеш? Ти що си махна с... Абе, слой си в V-Box снимка на Самуел Джаксън, бе. Ама аз не съм слава. Ома, какво прави той паяк там? Ма ти беше в Skype и служил, сега сложи в V-Box-а, бе. А, е го паяка. Какво се слагаш на Power Rangers и на някакви клони на Power Rangers? Аз ти слой си Самуел Джаксън. Е, виж не втората къща. Между другото, ако не знаете за Самуел Джаксън, сега ще обясня защо се ебавам по всем сега. Значи гледаме филм с Блайт Сайдън, един от най-добрите на Дота, гледах с него турнир, той играеше, биха го много брутално, обаче той играеше се пак срещу най-добрите. Ти се имам преди, че той е един от най-добрите в България, няма значение. Той беше твоя, Блайт Сайдън е беге, ли? Да, Блайт Сайдън е беге, точно така. И много добър има Дота 2, точно на Дота 2 гледах турнир. И те го размазаха там, те играеше срещу най-добрите от целия свят някакъв турнир, не си спомням. И няма значение, той е много добър. Та, бяхме веднъж с него на кино и Realmix беше там. Realmix е дебелака, дет не е нито Real, нито е Mix. И... не, ще го имам с пич. И още един пич, дето с него играем Call of Duty, пак беше от бившия ми клас. И седим и си гледаме Мисия Невъзможна 4 в киното и само седим вътре. И гледаме трейлерите, ядеме пуканки. По едно време един трейлер, само някакъв негър. Обаче е така, снимат като моето интро на хардкор сам гидно. Снимат му само ръцето от началото, е така. И само някакъв негър ходи по коридор, негърско. Само по нове, така леко си дига камерата. И само гледаш Самуел Джаксън ходи по коридор, някакво мега печено, и държи някаква папка. Виждам кой ще каже за моята мега печена къща. И държи нещо много яко в ръката, някаква папка. И само по едно време аз вига, ай го е негър, дето участва в всеки филм. И то е верно, така той участва в почти всеки филм с Самуел Джаксън. Оф, утре кой филм щяхме да гледаме? Star Wars до това. Да, утре в кино вечерта ще гледаме Хелоуин. А, ако ще кажа за моята къщичка, е, да ги седим. По-оригинална и от не знам това. От някакъв филм. А ти по-жалки и стълби, не може да ги направиш, бе? Чакай, сега ще изкачам да умиргам. Пред къщата ни идва, да знаеш. Ама не умрях ли, бе? Тук трябва и от долг разбрах, че харесваш кучета. А, така. И що умрях? Да, има, бях на едно буче. Това беше жалко, но нищо ще остава си жалко. Трябва пак да има нещо жалко в тия епизоди. И да, не го ставяме новина, трябва да има нещо жалко в тия епизоди. Интериор на къщата ли ми правиш, е? Не бе, просто опитам да ти я направя по-грозна. Абе тука колко стени има тази къща, баго. Ама аз съм OG, бе. Пичо, прави ми колата, не мога да направя тази къща. Most of all, от Пичо, прави ми къщата. О, шит. Имаш ли гънпаудър? Разбира се, вики ми Venom гънпаудъра. Я ми дай. Топа, вижте бам, как ще имам гънпаудър? Почува ти някъде ти има гънпаудър? Я стен гънпаудър имам. Чувахте ли го? Гънпаудър ме питате ли имам? Ле. Топа, къде се намираш и ме питаш аз дали имам гънпаудър? Еми, в твой сервер. Само аз питам дали има гънпаудър, виж? И казвам TNT. Хой. Ай, що с камъни направи стената до другата ни къща? Абе, защото сигурно нямам такова материал за глупости. Ей, бе, виж, готина жалката ти къща. Това е, това е стаята за гости тук, да ми... Абе, чакай, бе, няма да ти е така това, бе. Топ, е стей, не е така, е окей. А, тук е наблюдателниците ни. Ама, горе мога да го затворим, това ще е много грозно и всеки мога влезе. И паяк. Точно. Не, паяк и имам шпаци, не мога, мога това, защото горе мога да спамат някакви изроди да ни репнат. Та сега, какво ще направим, бе, шпаци, май в мината. Абе давай ми дадеш айтемите, а? Те са в честа ми. Аре бе, Веном. Аре бе, какъв се паваш, бе? О, гай! Аз съм ти гост, трябва да ме пуснеш. Абе, е топа, ясти. Ай, много яки айтеми си остава, да. А къде има кирката, примерно? А, тук има кирки, че ще взема някой. Я ми дай кирката, бе, смеши. Как? А вече те прибива, дай ми... А, ето, че е дунди. Абе, дунди. Ще вижте един дунди. А, идва е в мината. Чакай, няма един от мината.
Чай, трябва да, трябва да помисля как да оцелея по-лесно. Виктим Веном оцелвача на нещо си. О, айран, what the shit. Чакай, дай ми айрана, бе, не ми взима айрана, виж ще привия. Виктим Веном бияч. Имаш и айран, бе, шпацка. Имаш и две айран. И се губим не в чести. Имаш и такъв дет не изпечен, примерно. А? Да мога. Кво? Лайно. Времето е хубаво. Ето ти 4 айран. В моя чест. Това за никъде не ми стигне, за тук само ще ми стигне. Бе. Цак, цак. Имам бутушки, вече съм Веном с бутушки. Веном бутушаров. В твоя чест, кое имаш? 4 екстра, не ми върши работа за нищо. През уя ми е за това. Абе, чай да направим градинка, бе. Да направим градинка. Имаш ли някакво дърво? А ти кофа имаш ли? Кво? Кофата, дето умрехме 10 хиляди пъти с нея. Тук е. Остави в честа ми, ще ми трябва. Това са условията, в които се работи по време на мрак. Да, върху, много тъп урод съм избрал, адски тъп. Спалма се абсолютно всеки да всеки изроди. Да, да го светиме поне това, че си е бал майка. Кво? Да го светиме поне това. Къде се е деба, мамо, деба? Ами, тук отвънка пълним дупки. Ако с някакъв пич беше снимал този епизод, нямаше да е забавно, естествено. Е, нямаше да е толкова забавно, ще да бъде някакво малко по-скоро. Така че моля, пишете да ще участват в епизодите, да бъдат малко по-така по-готини и кажа не да се смеят, ами да... И те да кажа някаква простотия, за да бъде готино. Ти къде отиде, хига, нига, нига, хига, или ли? Тук са става къде с... Хорейшо. Чай, че пълним дупки тук. Може си го направим мазе после, бе. Баго, крипъра е толкова готин, че заслужава една плесница от газа и това. Дай сега тук да отидем вътре в къща и заспим набързо, че... Чакай. На мен ми трябва един крипър сам. Имаш ли гъмпадър? Аваре, иди тук вътре, ще прибия, бе. Ще прибия, бе! Нямаме ли торчове? Аре, бутуши! Торчове ми да, аре дай ми торчове. Аре, по ми дадеш торчове. Аре, ляг, лежи да спиш. Уса, майко, само... 1, 2, 3, 2, 4, is it motherfucking is a quando you're... Аре, готов съм, пляме само едно гън. Торчове, майка. Торчове, е! Маса бях, има в честа, бе. Няма никакви торчове в честа. Виж го как, вижте го. Аз взех половината, имаше 36 турча, бе. А ще имам чувствие, е, китай, че бе, бе, честа, бе. Защо имам чувството, че вънка... Ао, крипър, е, горе. Чакай, бе, не излизай, ще те гръмна, пак ще... После ще трябва да викаме Мити Пищо. Знаеш ли, кое е най-гадното нещо? Кое? На нова година да се затворим, да се спря на сансор и да се смити Пищо. Право, това мисля, че е готино. Май. Да, знам. Знам за какво говориш. Много добре знам за какво говориш. Ти да ли се остава с Мити Пищо? Не, знам за... Абе, няма значи. Е, виж как съм готин с каска, вики ми Веном бижот. Абе, това каска, бе. Аз го карам на хляб и са от ти каски. Абе, то, а ти нали си гоз, бе? Нямаш право да имаш мнение. Как я дя пред мен? Лайна я. Така че не мисля пак, бе. А, на тебе га... Тук нема... И това клип е коверт, е Full HD. Е, ако искаш, може и в направо... Аз го конвертирам Full HD, той ще стане 30 гигабайта този клип, я стей. Full HD го конвертиш. Виж ти едно Full HD. А давай кофата, бе, да му се не види, бе. Ха! Ма с водата кофта ми, бе. Мерси ти си баклук. Че се дай дърт. Дърт дай, аре. Нямам дърт. Как нямаш дърт, бе? Аре, дай дърт бързо. Дърт. Ще ми кажеш, трябва да събирам... Ръчно дърт ли, бе? Най-мраза ръчно дърт. Значи две неща мраза в Майнкрафт. Гравъл и ръчно да събирам дърт.
Ами, не си ли чувал за лопата случайно? Ами не си ли чувал за това, че нямам лопата случайно? Ами не си ли чувал, че има в честа лопата? И пичи в честа си имаш айран. Аз нямам право да ти ползвам тия железните... Ама аз съм жалък и ще ти дам. Аз нямам... Е, не можеш. Трябва ти да събреш. Аз нямам право, аз кам, нямам право да ползвам... Ай, наче 12 дърт бепчо. Да ползвам железните айтеми, дето ги давам на вас. Може всичко друго ползвам, но не и железните. Ама, е, да, кое това? Чакай, бе, не влизай вътре, това крипър го ръмнаме. Не го, аре, ви излизай вътре. Купая дупка, бе. Добре, ма после запълни, примерно. Окей, okay, крипър не ще заби... А, тук съм. Имаш и технически проблем, нали? Не. Психически. Аз се казвам, че имам технически проблем. Еми, добре, аз пък нямах технически проблем. Имаш и... Кво правиш, бе? Хига, нига, нига, хига. Градинка, бе, плешив. Аз не съм се брадясал достатъчно. Айде да отиме за дънджелина. Аре, ходи ти в мината, аз тук си правя глупости. Маскът намеря такова. Ма, дай малко дърт, храна. Дай малко дърт, дай малко дърт, ай ще приви, дай дърт. Е, 54 дърт искаш ли? Дай, искам дърт, яко дърт, дай. Дърт, дърт, дърт. Ма първо уби някои изроди, бе, уби някакви прасета за такова же. А, отиди да ти ги намеря. Абе, къде е вратата? А, тук. Еми, е, там има някакви изроди, трябва да има някакви спалнати прасета да ги избиеш върто. Аз сега ще събирам импровизии за едно TNT. Импровизии? За какво са, за какво ти TNT? Не правиш? Ще гър... Абе, няма правиш TNT. Случайно му е да гърма в мината. Ще биш, тя ще ти гръмна на тебе. Трябва да правиш асансор, че ще заседна там. Ще видиш, че е един асансор. Както казва мистер Жир, гъза ти асансьор. Гъза ме на Макс. Гъза ти асансьор. Да се смееш ли да плачеш ли? Виж, ние най-много развихме се, защото аз съм тук естествено. Here is space to save the world! Space save the world, what the shit? Oh my god! Абе, това, ако е 2 часа, ще се спукам от кеф между другото. Само, че не е толкова, май. А колко е? Ти знаеш от колко време гордост имаме? Еми от 10 и... Ота 6! От 10 и половина, сега 11 и половина. Еми, значи има 1 час сигурно. Абе, ще е екстра, ако има 1 час. Обаче това няма да е 2 часа... О, а, грешка направих. Да това няма да е 2 часа, от което съм обещал. Или... Не ще, ще видим, обаче ще е специално видео, това, защото все пак... Ти ще, ще правиш ли друго 2 часа? Ще правим 2 часа. Ма не, това е специално видео, защото все пак е такова, номер 200. Така че затова е специално. А другото дет съм си го обещал, някой си го куча спокойно. Но ако и това стана някъде 2 часа, ще видим, може. И че аз участвам тук в отдавен. Трябва да се вземе ти пуканки. Ха, верно. Абе, само гледайте, да не, само да не гледам да направя някакъв клип като ония, как беше? Не, не, Paper Bat, P-Bat. Той беше направил 10 часа Майнкрафт. Това кой го е гледал, не ми де, брато. О, дънжен! Ево, верно ли? Да. Добре. Чай, не събира нещата, остави ги там да видим какво има. Ема, тук не виждам често. Това е бати тъпото. Ето първи епизод от моя Dungeon Hunt. Да, между другото пътствата ще започва Dungeon Hunt епизоди, аз му позволявам да ги снима, така че гледайте ги много, ще са интересни, надявам се. Нали ще са интересни? Ето аз се намерях първият Dungeon. Абе, обещай на хората, ще са интересни. Интересен, колкото е едното на мити пищо. Добре, начин бъдете. А, ето го честа. И там има 3 редстоун, уид, 2 айрон и хляб. Уид! Smoke weed every day. Аз ще убия малко изроди тук да направим храна. Не че не съм събрал 18 такива жито за хляб, ама... Жито за хляб. Еми, и с какво се прави хляб? Добре, защо в този дънжен има един чест? А, верно, без пшеница, бе, сега се тиха. Ама то е едно и също жито. Абе, не знам дали е едно и също. Няма значение. Мога ли да ми кажа защо тук само има един чест? Еми, защото е едно често в дънжен?
Виж, не стига, че им намирам дънжените. Е, шпация дънжена е казал, това шпацията няма ти дам два чест, сори. Аз нали вече си намирам дънжените. И ти е спалнал един чест и казал нещастник. А! И така. Той беше закрит сграда от това чест. Ей, ти си готин, значи. Аз между другото веднъж намерих дънжен под вода, не се ебам. Значи, имаше така едно езеро и дънжена беше разцепен през теци. И вътре, каквото се спамваше, то умираш, то просто нямаше как да, да живее, нали, във вода. То ми са странни дънжени, ти дед ги има на повърхността, и то, пясък. И то, знаеш, какво имаше, имаше, то беше като капан на правото, то нещо, което влезе, там си умира просто. И аз го ставих дънжени, просто там се събирах такова, XP. Аз съм майс мода за дънжени, квадрънчени. Мода за дънжени, хората се вземат. А иска да кажа тя за спаунерите и там сега тук да направя омага. Как пак ще се спауни, бе? Служил съм навсякъде торчове, бе. Я, ме заведи къде е дънжена, бе. Ми и аз го щупех. Ела в главната мина, е да видим дънжена поне, а къде? Ми, отиди до Луна Слава. Луна Слава, до Луна Слава. Дето Крипъра гримна. Не си спомня. О, ма, ма върни се назад, бе, аз не знам къде там, чак пъти. Е, виждам, че жалкия ник не е. Аз това не го виждам. Май. Ела, аз снима. Е, ето идва е след мен. Ай. Трябва да върховното откриене на експлод дънжена. Експлод дънжена на експлод. А, това е дънжен хънт и експлод. Ала, аз между другото имах предчувство, че ще намерим дънжен. Ема, кой го намери е въпрос. Аре, знам, че се кефиш, обаче не се кефи много. Ай. Абе, дънжените на посега много странно са ги, нека си така ги спамват, не знам що. Я видим как спамват. Ей го е, ей го е, е така, величествен. Е, бе, представете някакво, вижте колко е странно дънжене, тук трябва да има мост този начин. А пас пас, какво трябва? Не, тук трябва да има два честа. Ако има мост стон. Няма мост стон. Няма мост стон, разбите дънжене така от самата пещера. И какво мостъл не ще събираш, what the shit? Ай, я ще събера малко да закъсмет така. Ома гъдът на две сърца са. С мостъл не може да се прави нищо, ма просто така си го използвате за декориране, колко да си имат. Нали така? Да. Е, тук сме 16-то ниво, трябват на диаманти. Верно, ако намериш диаманти си и златен. И то просто това уроче бъде развит много добре, ако намериш диаманти. Аз се чуда даже направо какво да правя с другите участници. Те ние тук толкова много неща направихме. Еми, почва ти нов свят. Е, няма да е нов свят. Не, не може. Или, о, ето! А, не, ела на сам. Чай сега събера малко айрон, че ми трябва за... Друг път за дънжа, омага! Шит, дънжа? Как се сдръсех в лавата. Умря ли е? Не, на едно сърце съм, имаш ли нещо за яден? Дръж. О, хлебче. О, аз имам две хлебчета, ела след мене, виж какво намерих. Какво става хлебчета? Имам. Къде ще? Ела, виж какво намерих. Ето бенч майнинг, естествено. Бренч. Тук е бренч. Тук е, внимай, де ако стъпваш. Я ако чупим този гравел, нищо не става. Ела тук. Ифо. Еми, тук сигурно предполагам, че... Може би ще има още дънжен. Абе топа, но се филмира, бе. Ко? Но се филмира нещо. Сега намери един дънжен и вече си дънжен хънтър. Ще намериш. Тук къде си? Я събира айрон. Събира айрон? Намери тук един дънжен и вече аз съм господин дънжен Маклаут. Аз съм дънжен Маклаут, разбираш? Не, викат ми Веном дънжена. Те не могат и викат шпацата дънжена. Спейс дънжен. Защо съм... Веном дънжен, аз съм като Томи от Power Rangers, на всяка манджа мелодията. Кой от всичките? Operation Overdrive? Абе, Томи бе, Томи, не го ли знаеш Томи? Ами от кои? В Dino Thunder участва, ония професор, сети ли си? Ома, да. Ето участва почти всеки Power Rangers, бе, брато. А, ти да не е Samuel Jackson. Е, да, той е като Samuel Jackson във филмите, само че той е в Power Rangers. Ева тук, че си е бал майката. Това има тук му се бал, му се бал. Това е всяка манджа меродията Томи от Power Rangers. То участва в Dino Thunder. Умаха обрах, вземи ми айде. Разбира се, ще ги взем, нали знаеш, че няма. Нещо го ми ще ги взема.
Ама зомби, как мога зомби да убива, брат? О май гай! О май гай! Сигурно, защото бях на едно сърце. Може да се изхраниш, за да се хилнеш, примерно. Ами аз бях хилнал, половин сърце не ми стигаше. Взимам един стак кабълстон, че да се придвижваме. What the shit, брат? Леле, нямаш идея, просто поставя долу. С другите участници мислят да умират само. Другите участници няма толкова да ходим в пещерите, брат. Щото... И ние вече тук много неща сме намерили. Само може би диамант ще ходим да търсиме. И имаме лапис лазули, аз открих. То па се едно нещо мога се направи с него. Ими, поне да казвам. Бях видял един сиц, Minecraft сиц. Там... Кво беше аз вече? Взеха една лопата да копам по-бързо. И тя е моята лопата. Така, какво за Minecraft сиц? И там един... Мога... Откъде бях дошъл, бе? Там какво? Чакай, чакай. После ще го... Аре, кажи там какво е. Там... Си прекъсва говори. Някакъв сит... Една до друга е с всичките руди. What the... Въй, бъгнал ми се и виждам къде... Как така една от всички руди, бе, брат? Това е някакъв... Една до друга. Какво? Диамант, злато, ала, бала. Да. Яко. О, изоставени ми ни намерих. Чакай, бързо, чакай, къде си? Чакай, седем. Изоставени мини. Там отправила ли си? Моето природа са не са намира изоставени мини. Остане частник. О, това го чува, не? Не мога да си го чува. Къде се лада със срещни мини? О, ето защо има то. О, майка ти. Умирам. Не, не съм. Умрях. Не. Идвам към главната мина съм. Тоест към тази, където се срещнахме. Аре, господин Томи, професор Оливър. Бързо. Ау! Ай, идва тука крипър и удобно. No shit, Sherlock! Майко! Майко, хиляди са! Бегай! Бягай! Жив ли си? Вив съм, бягай! О, Sherlock, дай нещо. Бягай, бе! Бягай, имаше 10 крипъра там. Не, аз не видях. Давай ми един меч. Толкова ще са достатъчно. А, не, взел съм... взел съм ти ги дръж. Ети такива лайна. Лайна ми трябват. Кирка. Друга кирка. Флинт заповядай, редстоун. И това е друго не заслужава. Аз заслужаваш и малко такива глупсети ми трябва. Аре, аз тръгвам пак. Не ходи, бе, ти бути си, варай да се връщаме и да приключваме епизода, защото вече един час сигурно. Чакай, тук имаме една лопата. Ще видиш ти една лопата, сега ще джасам с една лопата. Ай, ви тук връщи се, ще видиш лопата. Само, видай колко крипъри имаш, няма никакви лопати да взимаш. Те ще ни направят, на нищото взема лопата. Видиш, бъгнете чест. Какво е бъгна чест? Просто го троши... Що ти е във въздуха? А то верно не мога да се чупиш. Има нещо в честа. Ама не мога да се чупи честа. А, щупих му, бе. О, чакай. Точно това ми трябваше. Точно едно гънпаудър. Чест съм взема. Ама няма правиш TNT, ще виж едно. TNT, ой. Ам дай на май. Ние тук много развихме този сад, само ни диаманти. TNT. А, ела златото тук да убери. Убрил. Аз съм така кирка и затова не мога. Ми аз ще го бъра, да. Един интересен факт. Лапис лазули мога да събира с стоун кирк. Честно ли, бе? Да, бе, не се бам. Ти не знаеш ли? Аз ме обръщам внимание на лазулите. Даже май в някакъв епизод го казах това. Не, аз просто случайно нямах така, просто исках да пробвам веднъж да реши. Дали дали стане така. То повърно взета стана с лапис, с стоун кирк. Тука има... Аз тръгнах на другия път. Ево, ти правим си шпаца в другата път. И там няма нищо интересно. Един път ти чистачката в даска един се изгубил парите, но се провери в другата джоба. Ва, в другата джоб има ли нещо? Но то нямаш. Я разкажи какво ще правите с другите участници. Си лъскаме патките. Но то ние тук къщата направихме, но остава само и те да умрат по някой път, яре.
Абе, ще има какво се прави, не има какво се прави. Градинката поне лад дел за обградим. Чакай бе, то навън сигурно е нож, брато. На баш че е нож. Винаги в май. Аре, не се буте, ще вижте на буте. Нож ще. Много ясно. Аре, не отваряй, брат, момент. Не отваряй, бе! Затваря, имаше чар скелет навънка, виж го. Не отваряй, бе, аре, влизи вътре, бе. Затвори ли? Дай хлебче. А затвори ли вратата? Да. Сигурен ли си? Да. Добре, аре, влизи тога. Ще виж едно хлебче. Стига си пълни, бе. Е, друж. Вие най-тъпото, отиваш да спиш и това ера на... Само толкова колкото си не си спал. Това е тъпо. Ти да не спиш за 2 секунди или си Жан-Клод Ван Дам. Аз съм Самуел Джан Дам. Абе, не излиза още навън, какво ще кажеш? Бог ми е на зомби вънка. А не излизаш навънка още, а? Аз ти казах, че трябва градинката да заобградим. Не излизай навънка, затвори ли вратата, малко дело? От... Господин Айрон Мен, а? Няма да видя какво става в момента. За сега има 5 нарушителя. Ево, ти си господин Шпацка... Шпацков? Едва ли някой ще изгледа целият клип макар? Абе, ще има някой изгледа, някой заблуден като мене. Аз тя като се снимам ги гледам до някъде какво е стана. Да, бе, аз като ги снимам ги гледам до някъде, мач... Мач, после... Дай малко айрани на мене. Чакай бе, ти си гост тука бе, ще виж ти един айран. Виж какво да правих само гъ... Ай гай. Гъджа с всичките. Ела, сега покажи накрая какво направихме, въпреки че никой няма да гледа. Ами ще виж ти едно какво направихме. Аз тук да съберем... Ту лъджет, екрана клипа, защото, абе, бата, как с 4 свободни гигабайта успях да заснема всичко това, обясни ми. Това или не се заснело цялото, или нещо това е шегичка, май. Еми, виж горе червеното свети ли ти? Ми свети ми червено, това е якото. Колко фрейма вадиш? 21. Къде си, бе, нига? Пресни за какво става, прощом вада 21 фрейм. Е, виж ми бутушките, бе, а? Ами ще виж ти не бутушки, бе. После ги стоеш на хората да ги ползват и те от другите епизоди, чуй? Добре, бе, аз само тук ви намирам нещата, пък ви после си бършли гъл с тях, така ли? Еми, да. Да, ама те другите им кажи да не са стрипти, снят гад говорят с тебе. Какво толкова страшно има да говориш с Веном? Еми някои хора, примерно, ме мислят за някакъв, дето мега стегнат ява бала. Мо си мисля, че аз... Абе, я дай бом мил, бе, или бом. Малко има такова, ще да ти дам. Абе имаш, бе, я не ме лъжи, имаш. Нямам, бе. Добре. Те ги не знам, пичо, те аз не така, аз 5 минути, буквално 5 минути преди да започна клипа им звъна. Еми, казвай им, не се стресирай, ти псувайте се на воля. Еми да, обаче, разбираш, те не схващат моите хардкор такива шегички. Ай, като моите. А, така, ти ми схващаш шегичките, аз са правим като каже, Шпаци, ти кака сега, и ти ще го схванеш като шегичка. Ай, да. И после ти ще... Ние сме се сипнали да са бъзикаме. Аз първия път, като говорех за едно... Тогава нямах прякора Шпаци, да? Да, обаче след един ден излезе това Шпация, Спарко ти ги измисли, защото играеме в Омега Поп на она играта с прасенцата. Не прасенцата, у ние хамстери. И да, е същите. И той Шпация, нали само Спарко пита, с кое се е такова? С кое се пуска нитрото или какво беше? И с кое се скача, той вика, са Шпацията. И не виждам тук нехте да се смеете. И той Спарко не знаеш какво е Шпация, аз се сетих. Обаче пак ми стана много смешно. Спарко не знаеш! Той не знаеш какво е Шпация. What the fuck? И ние в София не използваме такива, иначе аз го знам смисъл какво означава, ще не го използвам. Има много куриозни моменти, например, като Спарко го мислех за 20 годишен. Да, верно е, той го мислеше за 20 годишен Спарко, той Спарко също не е на 20 години. Само на 21.
Ой, ой. Не мога да свиря ACDC. Еми, ево. Е, чакай малко, ти ме пародираш, бе. Ти чак сега ли съм сече? Ами, не след една секунда, след като го казвам. Ме ме кеф, че ако имаш малко бон мил, може си направиш почти безкрайно градинка. Не, не баш, ама няма значение за време. Дай тук само ако го увеличиме това, но, да го направим. О, ти червени гъбли са. Дай му правим по-големо, че вземе нещо да го да влезе тук и да ни репне. Аз сега докато не си имам вада 90 фрейм. Сняваме, така ще, добре, така ще го ставим. Ще си мода против лаг, бе, дед можеш да си махнеш мъглата. В смисъл как така си махна мъглата? Еми, ти например играеш на тайни, ама не ти се вижда мъглата. Виждаш колкото виждаш на тайни, ама без мъгла. И така на мене ми е много по-удобно. Аз сега играя на шорт, без мъгла и си едно виждам на нормал. Е, също така, на какво игра? На нормал сигурно игра, също така. Ами този ти сигурно вадиш 21 фрейма. Но мърбоничка са като игра на тайни и се... Е, тук вече... Тук значи нищо не виждам, брато. Все едно гледам Херобрайн и Спарко. Е, на тайни аз си виждам. А това фар игра само на тия по-яките епизоди, Sims Power, качество. Тук... Аз кой снимам тия епизоди на Half-Life, значи съм снимал нещо много важно преди това и затова ги снимам, така че... Нямам място за това, така ги снимам на Half-Life. Виж сега какво развитие, от една дупка в земята. Да, верно, една дупка в земята, наприхме два етажа и още една стая. Абе, да приключваме, че вече стана много дълго това. Мила да се съберем на същиното място. Това вече вземе се конвертира тази глупост, знаеш колко време ще отнеме? Аз и тук зад моята табелка. Ето и са. Първи епизод, Paragon Spark, втори епизод. Тейн, абе, пича дето го има. Сега ще замера. И епизод 3, шпацият. Остави си айтемите в това, само... В смисъл, тулс и бронята си го стави в честа. Тулзо е. И другите ще оцеляват с тях. Еми, то ли мината беше яко, аз открих Dungeon McCloud. И там другите неща пък ми ги дай, сложи ги в моя чест. Тук е легалца, печки, меджки. Всичко окей, екстра. И дам ги спода, ще се видим в епизод номер 4, къде ще ми гостува Пешо. Не знам кой ще ми гостува, ще видим. И пишете дали искате Беги Кричърс да снял повече. Едва ли, но ако искате верно да участва още някой в Беги Кричърс в тия епизоди и да бъде като епизод. Мене. И да бъде епизод доста дълъг, както този епизод. Довиждане до следващия път, пишете в коментарите. Чао. И пишете ако сте имали разстройство тази вечер. Чао. Арчо.